Варна е една от световните столици на балета със своят международен балетен конкурс. Как това изящно изкуство покорява сърцата на подрастващото поколение и какви са успехите на малките балерини от Морския град, ще научим от преподавателя към Общински детски комплекс Варна Бистра Бачварова и малката балерина и призор на множество международни награди Мартина Куртева. Тя дори е спечелила през почивните дни пак нови награди, но за тях след малко. Добро утро първо! Ами, много се радвам наистина, че сте тук в нашето студио. Ние миналата седмица се говорихме и с Монка Николова, ръководителя на Общински детски комплекс, за изключителния успех, който е постигнал Мартина. Искаме се първо него да споменем, да кажем няколко думи за това, че тя е приета в Австрия, в един изключително престижно балетно училище. Госпожо Бачварова, да кажете вие за това училище малко. Тя... Сега преди един месец приравни изпитите за балетната академа към Виенската опера. Това е много престижно, защото първо много малко българи успяват да влязат, а камо ли да приравнят изпитите, което означава, че нашето ниво на школата в ОДК е еднакво с нивото, а там нивото е световно, за да я вземат. Разбира се, вземат и заради качествата и фигури, които те изискват, защото те подбират най-доброто от света. Училището е безплатно, тя ще учи 6 години там, ще учи с елита, ще й преподават най-добрите преподаватели, за нея ще се грижат лекари, физиотерапевти, масажисти. Въобще хората гледат на подготовката много професионално и аз се радвам, че тя ще има шанс да продължи своето образование, защото това ще й даде и шанс утре да танцува по най-големите сцени на света, защото тази диплома дава точно тази възможност, нали, и подготовката. И ние да се гордеем и това когато дойде на балетния конкурс, да, нали, всички сме на първия ред и ще казваме, ето го нашето момиче. Това е нашето момиче. Е, ти, Мартина, как се чувстваш? Как прия новината? Ами аз доста се вълнувах и когато разбрах, подскочих. А знаеш ли, осъзнаеш ли това, което става? Знаеш ли за историята на училището? Ами да, аз знаех, когато играех и там беше обстановката много хубава, децата бяха много добри, учителите се държаха много добре с нас. Ти си достигнала наистина едно страхотно ниво. ОДК във Варна със сигурност е стожер на духовността в града. Продължават оттам да излизат момичета като Мартина и момчета, разбира се. Трудно ли е, госпожо Бачварова, в наши дни човек да се занимава с изкуство? Когато зад гърба ти стои ОДК, не е толкова трудно, защото те ни подкрепят. Нашата работа е да избираме талантите и, разбира се, да работим с тях. Талантливи деца, всеки знае, че в България има доста. Само да искат да работят. Ние всички преподаватели сме подготвени там да подберем кадъра и да успеем да го подготвим, за да го насочим на правилната посока. Хубави деца, спокойна обстановка. Благодарим и на Община Варна, че ни подкрепят постоянно. Благодаря и на директора, който стои зад гърба ни и дава ни възможност за спокойна работа. Благодаря на талантливите деца, които се раждат. Благодаря на майките и бащите, които ни подкрепят, защото също без тях няма да... Няма как да го има. Как... Има ли много талантливи деца? Има. Това е най-хубавото. Какво е... всъщност, да си поговорим малко за балета. Какво е неговото място в съвременното ни изкуство? Ами... балета започва да се променя както всяко нещо. По този повод и ние се променяме, освен класически балет, на който наблягаме. Ще направим проба на хореография съвместно с Creator, която ще изиграем на 9 април благотворителен концерт в спортна зала. Моля, заповядайте всички. Тя ще бъде във връзка с децата на
починалите полицаи. Заповядайте, ние ще се пробваме там да направим нещо по-различно от стандартния класически балет, за да може той да се хареса на максимално много хора. Мястото на балета, освен да направим професионалисти, които да стъпят на сцената и да носят наслада за всички нас, е също така да раздвижим, да покажем на другите деца какво е балета, изкуството, хубавата класическа музика, да подготвим една хубава публика, която разбира и ще идва след това на спектаклите. Само и тук да вмъкна, че освен класически балет работим и с детската опера, която прави много мюзикали с тях от деца за деца, което е нещо най-интересно. Защото даже децата да направят грешки, когато танцуват или в мюзикалите, то е още по-интересно за другите деца, които гледат. Но, Мартина, ти как се запали по това изкуство балета? Ами аз като бях малка и майка ми ме заведе на репетиция. И от тогава започнах много да харесвам балета. На репетиция? Да. От репетицията. Тук виждаме едни твои награди. Отново първо място, разбира се, на конкурс, който се е провел на 5 и 6 март. Това са събота и неделя. Разкажи ни за този конкурс. Ами, той беше в Пловдив. Играх една вариация, която е Куклената фея. И... станах първа с 88 точки. Втория колко има? И дава право да представи България на световното първенство по танци. Добре. Другия медал, който е за трето място, той е в какъв стил? Ми, той е за модерни танци. И станах трета. Ти предпочиташ обаче класическия балет. Добре. Има ли интерес към балета? Какви са вашите наблюдения? Да, все по-голям интерес към балета. Има много балетни школи във Варна, има си балетно училище. Но човек не знае къде ще излезе таланта. Може да излезе от една обикновена школа, може да излезе от всякъде, от село. Така че трябва да има и преподаватели, които да го видят, да го култивират, да го насочат. Да, това е най-трудната задача. Аз като я видях, още в началото разбрах, че трябва да се боря. Тя колко време е при вас? Ами, 5-6 години. Колко си? 6. От 6, да. От 6 години. Когато идвате, разбира се, не знаят. Тях ми е интересно, не знаят с какви качества разполагат. Как се разви за тези 6 години, Мартина? Тя се разви много последната 1-2 години. Просто направи... Когато те решат, че ще танцуват, дават всичко от себе си и започват буквално, както ние казваме, да летят. И така, те трябва да си повярват. А тя вече си вярва определено. Не знам дали си. Вярваш ли си вече? Да. Убедена си в своите възможности. Че желая това и трябва да вървам. Искаш да се развиваш професионално, искаш да бъдеш балерин. Да. Защото балета има много болка, има много труд. Има много лишения. Там сме гледали по филми, не знам как е. Че е много... Тя да... Да, кажи. Има доста болка, когато съм на палци и силвам целите пръсти в памук и лепенки. Не се ли свиква с тази болка? Свиква се, да, ама първоначално доста боли. Репетира по много часове. Да. Колко часа на ден репетира? Ами по 4. Няколко пъти повече. Да. Работим. Това не се вижда на сцената, нали? Да и междувременно ходи и на училище. И учи уроците, да. И учиш уроци. Трудно ли ти е? Не. Вече свикнах. Вече свикна. Вълнуваш ли се между... От сега заминаваш на 4 септември, да кажем. Заминаваш за Австрия. Какви чувства си? Да, да се вълнувам. Малко ми е притеснително, но... Ще успееш ли да свикнеш там? Да. Със сигурност. Да. Добре, госпожо Бачварова, всяко като че ли малко момиченце иска да стане балерина, колко от тях обаче успяват наистина? Колко е трудно? Ми, трудно успяват най-добрите. Но всички школа... други продължават. От моята школа, първото ми поколение, което имаме 5 каки, които са в Софийското балетно училище и доста добре се справят. Даже
Вчера разбрах, че една от балеринките вече ще участва в професионалните спектакли на Софийския балет, който идва сега на 17-18 март във Варна, така че надявам се да я гледаме. А те са още 8-ми клас. Още 8-ми клас? Да. Това означава, че добре се справят, имат бъдеще. В България също е много добра подготовката в София, балетните училища, и ние подготвяме и пращаме деца. Имаме 5 балеринки и сега имаме новото поколение, което идва. Насочваме. Да. Да, какво е бъдещето им в България? Хубавото в момента, че бъдещето на една балерина е целият свят. Там не е нужно да говориш езика, отиваш на конкурс, явяваш се, ако си добър, те вземат. Вземат те, могат да те вземат и в другия край на света. Това е, но разбира се, ако си добре подготвен. Това означава, че тези деца трябва да вземат най-добрата подготовка, след това е тяхно решение. И тази много добра подготовка получават при вас в Общинския детски комплекс, която е наистина изключително положително, трябва да го кажем. Това е страхотно постижение. Колко награди имаш? Броила ли си ги? Ами за сега имам към 14 медала. 14 медала от национални, международни? Да. Как приемат твоите съученици успехите ти? Ами доста радостни. Ти се радва, че ме познават. И се радва, че те познавате. И това е най-хубавото. Международният балетен конкурс, ти си го чувала, нали? Международният балетен конкурс. Каква е ролята му в развитието на балета във Варна? Уникално. Ние успяваме да видим най-доброто. Просто ние сме такива късметли, но не знам дали повечето хора се дават сметка какви късметли сме. Световният балет да дойде тук при нас. Цените са, мога да кажа, съвсем нормални. Всеки може да си позволи да погледа нещо, което знаем навън, колко струва един билет. Да, за балет. Защото това е скъпо изкуство. И то много скъпо. И разбира се, децата, които са във Варна, гледайки тези професионалисти, имат желанието да започнат да се занимават с това красиво изкуство балет. Ти гледаш ли? Да, много гледам. Имаш ли си любимка? Ами, тя... Майя Плисецка ми беше любимата балерина. Майя Плисецка? Да. А от сега, от съвременните, имаш ли някоя любима българска балерина? Ами, не за сега. Ти си любимата. Добре, Марта Петрова. Сега ще дойде с Дон Кихот, уникална балерина. Вие водите ли ги, между другото, от школата на балет? Разбира се, на международния балетен конкурс сте там. Където можем